Изобщо не предполагах, че някой ден ще стана секс-бомба, а жените ще се кръстят, ако ме видят дори само да говоря с мъжете им. Представа си нямах, че години по-късно ще бъде считана за едновременно охулвана, но и обожествявана. Влизането ми в детския клуб се оказа фатално, първо за косата ми. Постригах се като момче. После си купих първите изсулени анцузи, а съвсем скоро след това сформирах момичешка ударна бригада. Крадяхме телефоните и якетата на другите деца, преджобвахме ги и им свивахме портмонетата, а за добре дошли ги рекетирахме още на входа. Най-странното е, че изобщо нямах нужда от пари. Нашите ми даваха редовно 5 лева джобни, които ми бяха напълно достатъчни. Тогава всичко беше левче. Джойнтът, водката с кола, дюнерът, кутията цигари. Това е отказ от дневниците на една поредица разкази, които описват живота в така наречения български хайлайф. Авторът е Калина Паскалева. Пловдивчанката станала популярна след участието си в едно телевизионно реалити, няколко корици за мъжки списания, а с днешна дата репортерка в "Пуснете водата". Калина казва, че дневниците не са нейна автобиография, но някои неща в тях лично тя е преживяла. На други е била само свидетел. Всичко, за което разказва обаче, се случва тук и сега. Вие гледате "Игри на съдбата". Аз съм Диана Алексиева. Това е историята на Калина Паскалева. Мисля, че всички се сещат, че главният е Жоро Илиев. Не съм написала името му, все пак от някакво уважение, защото може някои хора да не приемат добре историята, въпреки че за мен този човек беше много добър. Той ми помогна да избягам от сводни, който ме преследваше и може би твърдо беше решил, че аз трябва да стана едно от неговите момичета. Благой Георгиев не е последователен в постъпките си. Това е маниер на поведение на всички футболисти. Идеята за дневниците е още от преди 5 години, може би. Исках да разкажа на хората какво случва в годините на прехода, какви са момичетата и какво чувстват, защото се сблъсквах с много свестни момичета, които са тръгнали по грешния път и самите те не знаят за какво го правят. Дали ще да са на корицата на някое еротично списание и след това да си намерят богато гадже. Не е това начина на живот и може би защото видях всичката тази пошлост, замаскирана с скъпи гримове. Не знам, може би 10 момичета, ако се замислят върху това, което съм написала и колко е труден пътя, за мен ще бъде достатъчно. Всичките истории в дневниците са действителни. Повечето от тях съм виждала. Има някои, които са се случили на мен. Но момичетата, които са преживели тези неща, са били близки до мен и са ми разказвали, бърсала съм им сълзите, когато гаджетата са им ги били, когато е имало опасност да ги заключат заради някой техен приятел, който е извършил нещо престъпно. Откраднал кола, продавал наркотици, отрязал пръста на някой, ако щеш. Главният е човекът, от който трепереше цяла България. Години след като го убиха, вероятно още има хора, които се напикават нощем заради него. Определено беше най-властният човек в държавата и всички трепереха от непостоянните му настроения. Днес можеше да ти сложи корона, а утре да те натика в кълта. Запознахме се след един мач на неговия отбор. Заведоха ме приятели, местата ни бяха в ложата. Веднага ме забелязаха и набързо станах талисман на отбора. Получих VIP карта и не пропусках нито един матч. Не пропусках и поливането на победите, задължително в известна чалга дискотека. Още бях действена, когато за мен вървеше клюката, че съм на главния. Мисля, че всички се сещат, че главният е Жоро Илиев. Не съм написала името му, все пак от някакво уважение, защото може някои хора да не приемат добре историята, въпреки че за мен този човек беше много добър, много качествен човек. Аз го познавах и не само, че не съм видяла абсолютно нищо лошо, а напротив, той ми помогна в ситуация, в която може би нямаше кой друг да ми помогне и дори и полицията нямаше да свърши тая работа, която свърши той. Той ми помогна да избягам от сводни, който ме преследваше и може би твърдо беше решил, че аз трябва да стана едно от неговите момичета. И човека си ме заплашваше, че ще ме пребие,
че ще ме постриже, всякакви неща. И Жоро Илиев чу историята в точния момент и успя да ме отърве. Никога повече не съм виждала този сводник. Не искам и да го виждам, защото явно не те и добри чувства към мен. Никога не съм спала с Жоро Илиев. Никога той не е имал такива желания към мен. Аз бях дете. Абсолютен факт е празнуването на рождения ми ден в София. Тогава за първи път се сблъсках с, може би така наречения български елит, за който до тогава бях чела по вестниците. Ставах на 17 години, когато това нещо се случи. Рождения ми ден. Започна с пътуване с автобус с една моя приятелка. Бяхме се разбрали преди това. Даже това е преди 10 години и не мога да се сетя дали Жоро Илиев и свитата му не разбраха, когато се появих, че имам рожден ден или отпреди това ли знаеха. Наистина не мога да се сетя. Но в момента, в който започна вечерята, още бяхме в тази къща. Някаква в една къща, да. Бяхме в една къща и не мога да се сетя кой разбра, но нямаше и 20 минути и някой пристигна с торта с свещички и айде, това е повода за празнуване тази вечер. Калина има рожден ден. Те си имаха организирана вечеря. Значи ходенето по дискотеките на същата нощ със сигурност не е било основно заради моя рожден ден. Те си имаха организация. Просто аз бях като принцесата на вечерта. Слушаха се любимите ми песни, поздравяваха ме. Видях момичета, които бях със съмнителен морал. Ама пък в крайна сметка, кога съм аз, че да ги съдя? За тях може това да е нормално. Истина ли е, че ти оставил пари в чантата, че е оставил такъв подарък? Истина е, че когато се прибрах в Пловдив и отворих чантата си, видях, че вътре има пари. Колко пари бяха? Спомняш ли си? Били са много за това време. Точната сума на парите не мога да се сетя, но бяха много. Наистина много. Защото си купих пухенка. Вносна, италианска. Не мога да се сетя каква е марката със сигурност. И още някакви други неща. И имахме пари след това с цялата ми компания, приятелки. Не знам, поне 2 седмици сме се забавлявали. И то така богато си се забавлявахме. Не съм пила алкохол тогава. И си давахме парите по фестфуд. И някакви други неща, но беше ми странно, че ми е оставил пари и си мислех, добре сега, аз не мога нищо да му дам на този човек. Защо ми е оставил пари? Аз съм проститутка. После разбрах, че това е маниер на поведение и той го направи като да си купа подарък. С никакви задни мисли. Никога след това нито един от неговите приятели или самия той не е поискал каквото и да било от мен. Следващия разказ е история, преживяна от близка на Калина приятелка. Тя е момиче от малък град, което търси начини за оцеляване в столицата. Атрактивна и нахакана, тя става хостеса в популярно заведение. Още същата вечер започнах. Униформата беше моят сексапил. Показвах всичко, което имам. Тънки и стройни крачета, големи напръщели и бразилски задник, подкамваш да го сграбчеш. Късата ми черна дантелена рокля приковаваше погледите и втвърдяваше главите на мъжете. Доста от тях познавах. Някои вече бяха преминали през леглото ми, други знаех от хотелите. Оказа се, че тази работа ми идва много отраки. Настанявах клиентите, дефилирайки грациозно между баровете. Обожавах изпиващите погледи на оборотни мацки като Ирен Онтева и Наталия Гуркова. Толкова злоба и завист имаше в тях. В тези години те бяха сред най-вървежните, но въпреки това в мое лице виждаха жестока конкуренция, която КЗК няма как да санкционира и обяви за нелоялна. Все още никой не ме е потърсил за някакъв коментар относно известните лица, им предвид, за които съм писала. Никой не ми се обадил и не ме е потърсил да ми потърси сметка, както се казва, ама за какво да ми потърсиш сметка? Ти извършил ли си го това? Извършил си го. Мисля, някой те е видял. И не винаги парите могат да купят мълчанието на хората. Понякога има по-ценни неща. Историята с хостесата не е моя. Разказа ми е едно момиче.
Била съм в бара, в който работи. Виждала съм повечето неща, които тя ми разказа. И до ден днешен се случват тези неща. И не е единствената, която ми е разказвала, че е имала връзка с шефа си. Докъде може да доведе връзката с един български футболист? И има ли наистина каталози за платени момичета? Вижте след рекламите по TV7. Колкото и добре да живее, рано или късно всяко момиче, работещо в популярно столично заведение, в един момент среща два типа мъже – футболисти и мутри. Калина казва, че въпреки, че героят от следващия отказ изумително прилича на Благой Георгиев, то това може да бъде всеки един български футболист. Най-напористо ме сваляше един дългокос сладур, когото наричаха Джизъса. По ръцете си имаше повече нарисувани икони, отколкото има на свода на Свети Александър Невски, а в интервютата си постоянно говореше за смирение и християнство. Явно искаше да му опростят натрупаните нощем грехове, а те бяха сериозни. Заливаше телефона ми с настойчиви смс-и. Обещаваше да ме направи неговата кралица, но короната ми се търкулваше на излизане от царския комплекс на околовръстното. Посетихме го няколко пъти, след като свършвах с клубните си задължения. Колата на Джиза се лъщеше повече от косата му. Аромата на кожата му ме владяваше. Исках да му се нахвърля още по пътя към комплекса. Усещането да съблазнявам толкова набожен мъж беше повече от възбуждащо. Сякаш прелъстяваш патриарх, но в обезкосменото тяло на здрав и чистокръвен жребец. Така и не разбрах поза ли беше цялата му философия или наистина вярваше. Благой Георгиев не е последователен в постъпките си. Това е маниер на поведение на всички футболисти. Ако се загледаме в един футболен матч, ще видим, че 60% от тях са с татуирани ръце. И на всичките ангелче, ластовичка, каквото се сетиш имаш. Така че историята е абсолютно действителна, а пък ако някой се познае в нея, си е абсолютно негов проблем. По заведенията е пълно с футболисти. Това е имало периоди, в които си излизах от четвъртък до неделя. И съм виждала всичките футболисти от националния ни отбор. И допреди една година продължавах да ги виждам. Те се забавляват, пият си алкохол, нещо, което аз не разбирам как ти, ако пиеш до 5 часа сутринта, ще излезеш на другия ден да играеш. Ама, надявам се да не обидя никой, но българското първенство е някаква пълна измислица. Какво мога да кажа за комплекса на околовръстното? Аз често ходя там да ям, между другото. И продължавам да виждам футболистите там. Уж ходи да тренира, защото има и фитнес, и басейни. Уж ходи да си тренира, пък как се озовава в някоя къщичка, пък как случайно има и маса с 3-4 хубави девойки там. Нали, виждат ли се после, не се ли виждат? Не съм ги виждала да ходят заедно и да влизат заедно в този комплекс, но пък те съвпадения на мен са ми малко странни. Всеки следващ разказ на Калина е все по-брутален. На какво е готово едно момиче за една скъпа чанта? И митли са каталозите с манекенки за една нощ? Вярвах, че съм родена за модел, а още повече бях убедена, че ме чака световния подиум, който до този момент отчаяно се е нуждае от грациозната ми походка. Много скоро Таня ме заведе в офиса на агенцията. Срещу мен седеше дебел чичак с малки хитри очички и още по-малки ръчички. Разпореди се да седна на стола срещу него. Мебел от масивно дърво и кожа, който сигурно струваше колкото гарсонierата, в която бях израснала. Караше я делово. Попита ме на колко години съм, как се казвам и откъде съм. След това ме накара да се изправя и с късите си космати пръстчета започна да ме мери. Височина, бюст, талия, ханш. Не пропусна да ме опипа. Сякаш това беше най-нормалното нещо, а като приключи, ме плясна звучно по задника. Метна ми $100 и каза веднага да започна да ходя на фитнес. Клиентите харесвали клощеви, а аз съм имал кореми паласки. След няколко дни ще извънна за работа. Сега изчезва и че съм зает. Да влиза следващата. Изстреля на един дъх самоходната планина от сланина. Преди няколко години един приятел ми даде диск. Според мен по погрешка ми го даде, защото аз исках да гледам един филм. Пускам си диска в компютъра и се появяват момичета по бело. Имаше и 2-3, които бяха с вечерни рокли. Много хубаво гримирани всичките с прически. Нямаше цена, със сигурност, но като бук на около 10 манекенки. Ясно за не викам, какво си ми дал?
Как филма? Не е филма. Дал си ми някакви момичета да гледам. Аха, нали сещаш какво е това? Викам ми... Колко да се сещам? За каталог ли става въпрос той? Не бе, букер. Ей така да ги разгледаш момичетата. Сами си направете извода какво съм видяла. Сумите са различни. По договаряне обикновено. Чувала съм, че такива момичета варират от 100 до 500 лева на час. Ако си по-известна, цената винаги е по-висока. Гарнирана с силикон, екстеншън, скъпи дрехи. Момичетата влагат в себе си, защото знаят, че след това ще има възвръщаемост. Идеята им е да хванат някой богаташ, който да им направи дете, но все пак трябва да се внимава това дете как ще изглежда след това. Те не приличат на колите, на бащите, нито на телефоните, нито на апартаментите, приличат на бащата. Мислете ги малко. Те работи момичета, защото най-елитните им подаряват чанти на стойност 4-5 хиляди лева. Има един дизайнер, който си прави дрехите с камъни, целите. Те може би ще ме разберат за кой става въпрос. Много е важно да си облечен отгоре до долу с тази марка и да си дал също около 5-6 хиляди лева за това екипче. Според мен, ако главата ти струва 5 стотинки, ти се облечи, ако искаш в 20 хиляди, ти си същия глупак. Това и за жените. Със сигурност не им връзва на всички момичета, които са тръгнали по този път. Не мога да го определя дали е лошо или нещото. Всеки сам си го е избрал. И ако вярваш в любовта, пък искаш да се спасиш от мизерията, то се получава някакъв парадокс. Но има и друго нещо. Разликата между защото според мен няма разлика дали ще ти остават 1000 лева на шкафчето или ще те заведат на Сейшелите, ако си човек, който не обичаш. Няма никаква разлика. Има жени с менталитет, то остава за цял живот. Въпросът е ти как си го избереш? Не знам, може би до 40 години благодарение на пластичната хирургия. Може да изкарваш по този начин пари. Аз съм получавала неприлични предложения. Не веднъж, не 2 пъти, много пъти. Аз живея в София от 9 години и излизам по заведенията. Не е като да си седа вкъщи. Имала господа, които са ми предлагали, давам ти 5000 тази вечер, ще си тръгнеш ли с мен? Не, няма да си тръгна. Защото не искам. И не съм спала с мъж, който не харесвам. Това е странното, може би ми е мъжка гледната точка. Аз избирам човека, с който искам да спя. Ако ти тръгнеш да ме сваляш, цветя, рози, почивки, хотели, кино, вечери, никакъв шанс. Да, ще станем най-добри приятели, но няма да спа с тебе. Ако аз като съм те видяла, не съм решила, ти си. Тебе искам. Аз. Ето така момичетата се превръщат в стока, а всяка стока има срок на годност. Убиват ли уморените коне или какво се случва, когато нямаш сили да продължиш? До един ден. Събудих се с ужасен махмурлук. Бях ходила по работа във Велинград с някакви автоджамбази, поливащи успешната кражба на 10 на лимузини. Но вместо всеки да бъде с клиента си, се заформи луда оргия в спа центъра. В един момент загубих бройката на мъжете, с които се Беше ми хубаво. Алкохолът се лееше в огромни количества, както и кокаинът. Исках само да се добера до София и да си получа парите. Имах нужда от поне седмица почивка. Бях толкова изтощена от последните месеци, че вече не се чувствах годна за употреба. Вече ми се обадиха приятели да ме питат, и аз ли ще бъда описан вътре в книгата? Какво ще напишеш? Нали знаеш, че имам компромати срещу тебе? И сигурно се притесняват. Предполагам, че някои от бившите ми гаджета също се притесняват дали няма да се видят там, защото имат с днешна дата семейство, деца. Не бих писала за приятелите си никога, дори и да съм чула от някоя момиче история за тях, аз не бих я написала, защото и без това имам 5 приятеля на кръст вече останали. Нека и те да са ми още в живота. Дали някой може да се притесни? То дали ще прочете дневниците или ще се пороби в интернет, ще прочете всичките лъжи, които са написани за мен. Общо взето е едно и също. Не знам, може би като ме опознае, ще разбере, че не съм това, което хората ме представят.
Калина продължава да пише. Следват все по-актуални истории. И хора, които леко се притесняват да не припознаят себе си в тях. Предстои излизане на книгата през месец декември. Много мислих как да започна дневниците. Как ще бъде близко до хората. Като го четат, искам да остава някакво усещане. Нека тук не мислим дали съм аз или не съм аз. Това не е автобиографична книга. Ако някой ден реша да напиша, сигурно ще го реша, ще напиша такава книга. И там няма да използвам със сигурност псевдоними, приякори, всеки ще си бъде с истинските имена, защото това ще бъде историята на моя живот. Но тук аз искам да покажа на хората какъв е пътя на прехода, какво е почувствало едно момиче дошло от провинцията, защото има много родители, които до ден днешен казват, ще запиша дъщеря ми в еди коя си модна агенция. Ама ти знаеш ли какво ще стане след това става твоя дъщеря? Знаеш ли като види скъпите магазини на Витушка и скъпите чанти и като види някоя плеймейтка уж как си е уредила живота, без да знае, да, тя ще я види с децата и с скъпата кола, но няма да знае през какво е минал. И тези родители също няма да знаят какво се случи на децата им. Това е идеята на книгата. Вие гледахте Игри на съдбата. Това беше историята на Калина Паскалева. С нея завърши и Терминал 7.